Давай, работи. Чета, постоянно трябва да сте в движение и постоянно нанасяйте ударчета, следете партньора с поглед, не го изпускайте и го работите. Това е. Дигни тук хубаво гарда на чувала. На чувалите имате свободно на всеки. Дайте по на чувалите 5 секунди. 1, 2, 3, 4, 5 удар. Добре, продължаваме. Държим крака вътре, работим. Дай пак темпо на чувалите. Давай темпо. О, удар. Давай, продължавай. 3 минути работим, една почиваме.